Здравейте хора, аз съм Голема и в днешното видео ще говорим за нещата, които най-вероятно няма да видим в Подприкритие сезон 6, така че нека директно започваме. Нека започнем с героите, които няма да видим, и това е може би пълна тема, понеже много от техните актьори се оплакват, така че най-вероятно няма да видим Мартин, Иван Донов, Косама и Попов в новия сериал, понеже има изключително много скандали с актьорите, които са изиграли тези персонажи. Друг скандал пък се оформи с предишните сценаристи Георги Иванов и Теодора Маркова, които казват, че дори не са им звъняли. Пък и не смятат, че трябва да има 6 сезон. Според тях историята е достатъчно завършена и няма нужда от този сезон и това ще развали всичко. Тук ще се радвам да чуя и вашето мнение. Ако клиповете свързани с Подприкритие съберат 50 лайка, ще направя стрим, в който ще рандна всички герои. Бай-бай!